Ентел ще подкрепи световната купа по сноуборд в Банско, която ще се проведе от 3 до 5 февруари. България ще бъде представена от големите си звезди Радослав Янков и Александра Жекова. Телекомът ще изгради специална фензона в Банско с много зимни игри, където всички посетители ще могат да се включат в специалната томбола и да спечелят смартфони Samsung Galaxy A5. Новите планове за мобилен интернет Mtel Surf идват с още повече мегабайти интернет. От плановете могат да се възползват всички нови и настоящи абонати при подписване на едно или двугодишен договор. Новите условия на Mtel Surf ще дават достъп до 4G мрежа и до безплатна телевизия с Mtel Now на всички клиенти. Спортните страсти продължават по Mtel Sport 1. Футболният уикенд започва със срещата между AZ Alkmaar и PSV Eindhoven в събота от 20:30 часа, а в неделя каналът ще излъчва срещите Рода срещу Аякс от 13:30 часа и Твенте срещу Фейенорд от 15:30 часа. Можете да видите пълната програма на Mtel Sport 1 на mtel.bg. Вече ясен победителят от месечната ни игра. Това е Мариана Санкийска. Тя печели смартфонът Huawei P9 Lite. Честито! Новата награда в играта ни е смартфонът Sony Xperia XA. Отговаряйте правилно на въпросите ни в Facebook и може да спечелите този смартфон. Ето какъв е новият ни въпрос. Кои са двете български звезди, които ще се борят за медал на Световната купа по сноуборд в Банско? Последвайте ни, за да научите още повече новини за Mtel.